5,6 за района на София. Това е честотата, на която вече може да слушате Европа сутрин. При нас в студиото е изпълнителният директор на Асоциация Активни потребители, Богомил Николов. Здравейте. Здравейте. Добро утро. За нова година да си кажем и с вас. За нова години. Вие обаче продължавате да настоявате за законов текст, който да регламентира промоциите. Сега, какво ви кара да натискате още в тази посока нещо да не би съвсем фрапиращо да сте засекли покрай тези празници или позицията продължава? Всъщност по празниците нищо не сме засекли, защото проблема е доста стар и радващото е, че все повече потребители се обаждат, защото им прави впечатление. Промоцията няма легална дефиниция в българското законодателство. Тя има само гражданственост. И ако трябва да направим разлика с намалението, би трябвало да кажем, че промоцията, това е нещо, което позволява предлагането на някакъв продукт, стока или услуга на по-ниска цена, когато той не е популярен, с идеята той да бъде, дадена възможност на повече хора да го пробват, да го опитат, за да може след това да, ако им харесва, да го купуват отново. Намалението е тъкмо обратното. Тогава, когато имаме някакъв продукт, който се е изчерпал, да кажем, изтича му срока на годност или просто не се продава вече, тогава стоката се намалява или услугата, за да бъде продадена, за да не се бракува. И като казваме промоции и телекомуникационни оператори, какво ни прави впечатление? Че всъщност това, което се нарича промоция, всъщност е равно на срока на договора. Тоест, както сме говорили безброй пъти за намаленията, нали, реални ли са или не, по същия начин е има ли промоция, след като тя съвпада със срока на договор? Не би трябвало да се нарича промоция. И ние затова казваме, че по-скоро трябва в закона за потребителите, може би, да се добави дефиниция на промоция, вероятно да се заложи някакво ограничение в срока, както е с намаленията. Там имаме текстове, които ограничават всички търговци, защото иначе какво се получи сега? Имаме текст в закона за електронните съобщения, който, знаете, след изтичане на срока ни дава възможност договора да стане безсрочен при същите условия. Ако не е изрично упоменато нещо друго, разбира се. Ако не е изрично уговорено нещо друго между двете страни или закона казва писмено съгласие на потребителя. И сега фактически операторите ще ви кажат, и той се е съгласил още като е подписал договора. Добре, а той има ли опции? Има ли някакви други опции, след като се оказва, че всички тарифни планове всъщност представляват промоции и нищо друго? Тоест, оказва се, че мобилните услуги са толкова непопулярни, че те трябва да бъдат промотирани постоянно, защото така излиза. Целият срок е една промоция. Тоест, това може да го тълкуваме като нелоялна практика. Така ли? Ние се притесняваме, че това е по-скоро, както казвах, хората врата в полето, нали, начин да заобиколиш закона и да обезмислиш неговия дух и неговата цел. Защото на практика продължаването на договора при същите условия става невъзможно за потребителя. Просто защото срока съвпада с промоцията и след това вече имаме други условия, които на всичкото отгоре ние претендирахме, че в много случаи остават тайна. Няма да ги намерите нито в много от договорите, особено тези, които са сключени преди година-две, защото сега, откакто ние започнахме да говорим по темата, има вече данни, че е променена практиката. Нито ще ги намерите по сайтовете на операторите, нито пък ще ви информират в някой клиентски център. Добре, де, мобилните оператори ли са в основата на подобен род поведение? Айде така да го определим. Те ли са водещи в тази посока? Разбира се, като говорим за промоции, може да намерим подобни практики и при търговията с стоки. Особено при храните. Защото не може да наречеш промоция намалена цена на вчерашния хляб, да речем. Това е намаление. Само че много търговци се опитват да избягат от правилата за намаление, като наричат дадено нещо промоция, което не е правилно според нас. И просто редно е да се актуализира законодателството в тази посока.
Особено като добавим тук и интернет търговията, за която пък правилата за намаленията също не важат, не са приложими, тъй като когато е писан закона, нямаше интернет търговия още. Казвате, че има подобна ситуация и при недвижимите имоти. Абсолютно. Там пък на практика няма никакви правила за потребителите, защото Закона за защита на потребителите с всичките му дефиниции и права е неприложим. От години има така нагласа и желание на бранша или по-скоро на брашовата организация на брокерите да се въведе подобен закон, но все още нямаме такъв. Дали ще бъде специален закон за сделките с недвижими имоти или ще се добавят текстове в закона за потребителите, няма голямо значение за нас, но трябва да има известен ред в тази дейност, защото иначе се дава възможност напълно легално да се прилагат най-различни нелоялни търговски практики и подходи. Добре, да, след толкова говорене, ето и ние често се срещаме с вас с идеята да бъдем полезни. Разяснения, предупреждения, коментираме конкретни казуси и случаи. Не ставаме ли в крайна сметка малко от малко по-грамотни купувачи или въобще клиенти и това да бъде като своеобразна форма на регулация за подобен тип отношения и нелоялни практики? Със сигурност ставаме доста по-грамотни и по-взискателни и по-активни, само че това е неравномерно. Има хора, които много четат и много знаят, има такива, които не могат или нямат възможност да са толкова добре осведомени. Понякога и не искат или не им позволява възрастта и така нататък. Тоест държавата закона трябва да ни защити в такъв случай, така ли да разбирам? Разбира се, защото държавата трябва да създаде такива условия, че да постави хората при равни възможности, равни условия, което, разбира се, не може да се случи, ако нямаше тези права. Например, едно е да отидете и да сключите договор с банка, да речем, който 50 страници, но вие сте доктор по право, специалист в финансовите отношения. Друго е да очаквате информирано съгласие от човек, който е, да кажем, учил-недоучил или е на възраст и няма възможност да разбира всичко. Някакси не е сериозно да очаквате, че такъв човек може да прилага информирано съгласие. Тук може да възникне въпросът така, от икономическа гледна точка или бизнес гледна точка, не съм много сигурен кое ще е по-правилно да използваме, защото като не си компетентен, ще си наемеш някой, който да ти разясни какво става. Добре, и сега, ако тръгнем да регламентираме, тези, които се налага да наемаме, може пък да са против и може да изградят някакво лоби, което да е срещу въвеждането на такива правила. Примерно. Просто гадая. Добре, да, ама представете си сега, ако вие сте на 75 години, примерно 80, отивате да си платите най-чинно и дисциплинирано сметката в офиса на телекомуникационната компания и там един младеж започва да ви обяснява колко ви е лош плана или как предстои повишение на цените. Сега тук, вашия договор е стар, ние трябва да го сменим. И хората вярват на тези обяснения, подписват нещо с гръб към монитора. Нали? Знаете как се сключва договор там? На една електронна писалка. Първо подписваш, пък след това ти го разпечатват и след това вече иди да си го четеш някъде, защото тук пречиш, нали, има други желаещи. Това не е информирана сделка според нас. В такъв конкретен случай, понеже се хванахме за конкретен случай пак и да сме максимално ясни, как и какви промени по отношение на закони и регламенти биха опазили този 75 или 80 годишен човек в една такава ситуация? По-скоро трябва да търсим, да даваме, да осветляваме и да искаме сметка от търговските политики или търговските практики, защото това се случва, защото работещите в тези клиентски центрове им се поставя, сега му викат таргет, едно време по социализма беше план, нали, който като не изпълниш плана, имаш там някаква санкция и така нататък. И тези
млади хубави хора буквално се увълчват и те, за да си изпълнат плана за продажби, започват изключително най-различни манипулативни и каквото могат подходи, и то основно срещу там, където е възможно, и това най-често са възрастните хора. И с това имаме много оплаквания, защото обикновено човек се прибира, разбира, че е бил подведен или измамен след месец-два, когато почнат да идват сметките, или когато децата или познати хора така прегледат малко по-внимателно условията. Но всъщност това си е една класическа нелоялна практика, основана на невярна консултация, на подвеждане, което всеки един търговец по закон дължи така наречената професионална грижа в своето отношение. Защото всеки един търговец е специалист, сравнено с нас. Който продава бойлери, знае най-много за бойлерите, който продава хляб, знае за хляба. Вие не сте специалист. Ще ви трябва сериозна подкрепа, за да натиснете малко повече в тая посока. Как вървят нещата? Ами, вижте, ние посочваме, даваме глас на този проблем. Знаем, че много хора са потърпевши от едни такива практики и се надяваме на малко повече активност от самите потребители. Нека да пращат повече сигнали, повече писма, да споделят това с народните си представители, защото в крайна сметка